Кой е моят баща, мамо? Това е дълга история, скъпа. Много давно имаше един човек, който вместо ръце имаше ножици. Той се казваше Едуард. Бяхме гаджета за кратко, но после нещата се прецакаха. Значи Едуард е моят баща. Сега разбирам защо ръката ми е такава. Да, мила, той е баща ти. А как ще ми обясниш това?